Добре дошъл в Trading Toolbox. В това видео ще ти покажа как да извлечеш максимума от нашата платформа. Нека започнем с анализа на някоя акция. От тук започва всеки инвестиционен процес. Това е Stock Summary, общият преглед на компанията. Тук имаш най-важната информация на едно място, преди да навлезеш в детайлите. В лявата част се намира риск анализът. Тук платформата автоматично маркира потенциални рискове и възможности за акцията. Например, можеш да видиш фактори като нарастващ дълг, намаляващи маржове или забавящ се растеж. В дясната част можеш да сравниш текущата цена на акцията с анализаторските очаквания, както и с справедливата стойност според нашия DCF модел. Това ти дава бърз обективен контекст, без да четеш десетки отчети за акцията. По-надолу имаш бърз преглед на ключовите финансови показатели. За секунди можеш да придобиеш представа за ръст, маржове и общото състояние на бизнеса. Тук можеш да видиш както историческият ръст, така и прогнозите на анализаторите за следващите 3 години. В следващата секция се намира резюме на последната активност на инсайдери и институции. Инсайдерите в случая са хора, които работят в компанията, но търгуват с акциите й. Тук се включват абсолютно всички позиции във фирмата, включително борда на директорите, CEO и така нататък. Вдясно ще намериш статистика за сделките на инвестиционни фондове, които са търгували с акцията в последните 3 месеца. В тази статистика се включват световно известни фондове като Berkshire Hathaway и Renaissance Technology. С това приключва общият преглед на една компания. Ако искаш повече детайли, всяка една от тези секции води към отделна страница с пълна информация. Как обаче да намираме нови компании за анализ? За целта използваме Stock Screener. Това е инструмент, който ти позволява да филтрираш хиляди компании по конкретни критерии. Разполагаш с над 150 филтъра, включително наши собствени изчислени метрики, като 3 годишен ръст на revenue, растеж на EPS, Free Cash Flow и още много. Ако не искаш да започваш от нулата, можеш да използваш нашите предварително подбрани селекции. Това ти дава бърз старт и примерна структура. А ако имаш конкретна стратегия или идея, можеш да добавиш допълнителни филтри. Просто избираш критерия и въвеждаш желаната стойност. В случая искаме да намерим компании с растеж на приходите над 10%. В таблицата отдолу ще намериш компаниите, които отговарят на тези критерии, и ако намериш интересна компания, просто я отваряш и анализираш в детайл. Друг интересен начин за намиране на компании е да следиш портфейлите на големите инвеститори. Тук можеш да избереш конкретен фонд, например Berkshire Hathaway, и да разгледаш техните текущи позиции. По-надолу ще намериш пълния списък с притежаваните акции, както и направените промени спрямо предходното 3-месечие. Можеш също така да се върнеш назад във времето и да проследиш как портфейлът се е променял през различните периоди. Това ти дава ясен поглед върху решенията на големите инвеститори. В следващата секция можеш да проследиш сделките на американските политици. Избираш конкретен човек, например Нанси Пелоси, и получаваш достъп до историята на нейните покупки и продажби. По-надолу ще видиш подробности за всяка сделка – дата, тип, приблизителен размер и компания. От тук можеш да следиш любимите си политици, които са известни с това, че побеждават пазара по възвръщаемост. В следващата секция можеш да намериш обобщена пазарна информация на едно място. Горе можеш да видиш показатели като Fear and Greed Index и движението на S&P 500. По-надолу се намира списък с новини, подредени по категории – акции, крипто, форекс и глобални пазари. Това ти позволява бързо да се ориентираш в текущата пазарна среда, без да използваш външни източници. В секцията Toolbox AI разполагаш с асистент, който работи директно с нашата база данни. Можеш да задаваш въпроси като например как са финансите на Apple и AI ще анализира наличните финансови данни и ще ти върне обобщен отговор, подкрепен с графики и визуализации. Генерираните графики са директно свързани с нашите данни и се актуализират динамично. Това ти позволява бързо да сравняваш компании, да анализираш тенденции и да получаваш структурирана информация, без да преминаваш ръчно през всички таблове. Благодаря ти, че изгледа това видео. Trading Toolbox е платформа, създадена за инвеститори като теб, които искат да работят с реални данни. Ако искаш да обсъждаш идеи с други инвеститори,
можеш да се присъединиш към нашата Discord общност. Възползвай се от инструментите и инвестирай с увереност.